Пламен. Сега Пламен ще ни обясни как се прави свирка. Yes. Чули го какво каза? Чули го? Чули го. Чули го. Не можеш да се бориш. Не можеш. Жалък опит. Ах, майчко. Уй! А така в пещерата спирам, що... Ето я Снежанка! Ето го джуджето. Ще го... Той ще го убие. Няма. Тук става въпрос за много пари. Така не е, Джаро. Така е, Маро. Добре, тогава ще кажа на Иво. Баже! Няма пък! О! Така хубава планина, па такава простотия никога не е било. Много ясно. Ето го колега в основата на тази простотия. Ето я, зирата. Чай, че съм с червения нос сега. Не мога повече. Не мога. Не мога повече, трябва да си изакаш някъде. Трябва да изпея песен. Я кажи ми, Ванка, кой натърти Снежанка? Не връщаме. Нема връщане назад, да падне ли във вода? Кучанце, кучанце. Това кучанце прилича на катеричка. Шегувам се, бе. На лъв прилича. Няма, не ми подлагай краченце. Защо? Моите копитца са по-здрави. Леко да не си подлогата. Подложи ми. Ето е групата чужденци. Май. Изложихме се като чужденци. О, не мога вече. Аз не съм това. Не, много се заобикаля по този път. Не, това ще... Натам е дендрариума, натам към златните мостове. Бързаш ли за някъде? Днеска няма... Да трябва да си вече някъде долу нагоре. Това е една голяма шейна, която е подела на пътя към София. Да, ето още една смоленска регистрация. Брем. Дядо Мраз, ти ли си това? Ето е реката. Нашата приятелка Плами избяга. Ау, шейна, самоубие. Браво. Леле, ужас. Пламен се размаза. Дай да му набием едно шут. Един шут. Витоша. 2013 февруари. 9. Да, ако не се е чул, той каза обичам ви. Обичам ви. Я дръпни клона, бързо. Точно така. За майка България. Той го направи за майка Индия. Това е предател. Пламен ще умре всеки момент. Каза, че го боли левия тестис и затова ми я карда да щяло да се пръсне. Опа! Не! За България. За България.
Ето сега една група младежи ще се разминиме с нея. Добър ден и на вас. Добър ден. Добър ли е деня всъщност? Да, стига да не валеш с някакво в лицето. Иска да си играе детето. Оф. Точно в кофелницата ме удари. Една катеричка, рунтавелка. Ме замеря с фашки. Шегувам се, бе. Голямата маймуна щяла да ме замеря сега. Аз съм чувал, че Пламен ходи до тоалетна. Не, шегувам се. Не. Ох, не. Оп. Чакай, че тук са сериозни нещата. Айде! След малко пак. Пламен иска да тишка.